Mai Ladi. Mai Ladi. Da, tu zici, Ladi, I love you. Adică zici, I love you, Ladi. Ladi, I love you. Oh, sunt soapcă. Dai-mă văzdușnă țunca. Tot sună aici, sunt gurcivi. Dai-mă văzdușnă țunca. Să mai încă ceată, că cac să fie să mă jumătate. Кажи плиз, тати! Плиз, тати! Духай, духай, духай! Помогни на тати! Айде, айде! Айде, амам! Айде, Алек! Айде, амкай! Айде! Отвори устата, отвори устата! Айде, отвори устата, ти! И ти не дай да тъпчу самата уста се стои! Помаленко! Ема маленко остенце, маленки остенце, ема! My Ladi home. My Ladi. Your Ladi home. No. Ce să faci? Alexa. Hai. Hai. E papele. Să scoți clipșata od diavolului. Давай. Hai, otvori și ăsta. Ia. De Alexa. Tu poți să le vezi. A, gata, să vezi. Кога? Сега четка си дам, коя са изгледали, писа ги тях. Ай, ще са цунка, че са стати. Той ти взе всички спагетия. Той ти взе и спагетките, а? Той ти взе и спагетките. Куклички. Ти какво имаш ново? Мама, какво ти купи ново? Дайперс? Дайперс. Да. Мали с плени. Ти има да пиш вода, Алекс има да цока цяла нощ. О, ужас. Аз винаги съм мислил, че е твое. Пакече е. Ей, так, да. Един сървинг ли? Не, пакечето се стои прехлед много за едно. Да, аз никога не съм го правил за един пак за цяло пакетче. Преди аз винаги спрях по половинка. Ии, май Лади! Май тати, я милей тати! Май тати, Зоя! Я милей, милей тати по буската и по косичката, как го милеш и тата сутрин? Милей го ли с ръчички, тя ги милей тати! О, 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 о! Какво е? Обичаш ли спагети от 2011? Да. Ямкай, че меца ще дойде близ, папа. Ти навънка, да. Какво видя навънка, като дойдохме тук? Какво имаш и пред Лади, пред къщичката? И на малинко сладинко зази ли имаш? Да. Ой, то навънка ли вижи? Зази. Зази вънка. Александра. Гама газанка. Гля газанка, вчера дед паднал. Браво. Тя както играе, знаеш, почва и ка... Ауи! Алекс, ти като падна, ти тук където падна, боли ли то? Да. Има ли ауи? Да. Ауи. Няма повече. Те свършиха? А? Там какво има паднало? Там какво има паднало? Там какво има паднало между гръчетата? Аха! Сериал. Пък само това е ходилника, като е тук. Сега го отвърваме пет пътя. Лади, амор! Кажи, няма, please, Лади. Няма повече, той тати и ти ги изярвахте. Няма повече. Ай да отидем да правим бамс-бамс. Do you want cereal? Искаш ли cereal? No? Ай да отидем да правим бамс-бамс. А? Искаш ли? Бамс-бамс. Искаш ли отидем да правим бамс? Ай, мама ще снима като правим бамс. Ай, лодка. Ай, лодка. Ай, ладно, правим данс. Ай.
да направим данс. Хайде. Хайде. Едно. Две. Четири. Не четири. Едно. Две. Три. Хайде. Перс. Алиле, че да високо скача, Алекс. Перс. Перс. Ай, че да високо скача, Алекс. Перс. Браво! Браво! Уху! Бамс, айде! Скаш да махнем, да махнем речето, бе? Айде да се изпочим, ще го махнем. Айде, ще го махнем речето. Айде, Апи! Айде, Апи! Айде, махнем речето! Ой, как ми се спи! Айде, какво ще правим сега? На бамс ли? Да. Айде, едно. Две. Две. Не секс. Едно. Две. Три. Три. Айде. Три. Айде, бамс! Бенс! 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 Те са растета! Като се дърпат ръчичките и кръчетата. Браво! Опа! Оли ли, че да високо! Браво! Айди, лайди да си почини малко. Другия бенс ще правим, хайди. Бенс! Бенс! Айди, кога видим се, ще направим кобот. Айди, направим кобо. Айде направим кълбо, айде надописа, надописа как, както си знае. Надописа за кълбо, айде. Най-най ще правиш? Да. Окей, айде зави се. Много смешно. Куки! Айде, Алекс, къде е Алекс, бе? Изчезна, Алекс. Ето е! Не. Най-най, след ми ще правиш? Айде, гъка на още.